Фахелой беше почетена 1106 годишнината от битката край едноимената река, известна като най-грандиозното сражение за цялото европейско средновековие. Тържеството започна с шествие до паметника на цар Симеон в градския парк. Свещеници почетоха паметта на загиналите войни с заупокойна молитва. Тази дата е велика и паметна в нашата история, в историята на Ахелой, защото с тази победа се запазва целостта на българската държава, но нещо много важно, което се пропуска. С тази победа България има и до днес. И останах изумен днес, когато чух един политически анализатор по една национална телевизия да твърди съвсем сериозно, че България имала днес благодарение на една друга чужда армия и един друг чужд човек. Искам ясно и категорично да заявим тук, от Ахелой, че България е и има и ще има благодарение точно на тази дата. Професор Димо Чешмеджиев от Пловдивския университет се спря подробно в своя експозе на значението и мястото на Ахелойската битка в историята. Днес може да празнуваме един чисто български празник, една чисто българска победа. И завиждам на тези прекрасни дечица за това, че могат да честват такова нещо, защото аз, когато бях на тази възраст, ние чествахме, тук продължавам идеята на господин кмета, чествахме чужди победи. Слава Богу, дойде време, когато ще честваме вече свободно и спокойно и нашите победи. Честването на годишнината от знаменателното сражение завърши с празничен концерт на фолклорен ансамбъл Странджа.